седмото ми клипче от моето Майнкрафт оцеляване. В миналия епизод направихме къщата. И сега, както ви обещах, ще изследваме мината. Така. Само да изгаса малко от програмите, за да не лагва толкова. Да, добре. На шорт да го направя fast. Така повече не лаги. Да. Добре сме готови. Сега сме готови. Ето тук, както виждате, съм дигнал 38 левел. Това е от Monster Spawner. Така и реших да си направя кирка, която да е енчантна. Също да ви покажа, докато убивах от мобовете, ето има вече фул броня. Iron, те ми я пуснаха така. Ще дейта на 15. Efficiency 3, Unbreaking 3. Супер! Така, сега слизаме надолу. Там може най-хубавите. Това е един от най-добрите. Сега съм вече 20. Тази кирка ще оставим тук и ще почува само с тази. Мисля да продължа ето тук с тази мина. Да, ето тук имам ли камък? Имам, добре. Да събера кола. Ето. Там има и... О, крипър. Загледах се, че там има. Не! Диамантите ми! Откъде ме стрелят? Ох! Добре, ето. Диаманти намерихме. Но дано да няма много щети. Да не са ми изчупили някои от диамантите. Тото ще ги убият тия. Колко са сега? 8 диаманта. Добре, редстоун. Ох, нараниха ми и бронята. Два крипъра. Изобщо. Айрон има тук. Ще събирам вече и кола, защото нямам никакъв. Аз си го използвах за... Как се казва? За пясъка, да си направя стъкло. И това гравел ли е? Чувам зомби. То гравел не ми трябва за нищо. Ще си направим сега кирка и нея мога да си. О! Стига с тия крипъри, значи бе.
повече диаманти, защото ще са ми нужни тия мъшрум, няма ми трябва ти то гравел. О, изоставена мина, добре, добре. Опа. Айрон има там, добре. Те събирам и обаче ще събирам с тази кирка. Релсите, защото ще могат да ми потрябват. Да си направя влакче към мината. Добре, събрахме доста. О, ето лаписи лазури има. Добре, така. Тук и там има долу. Защо толкова дърво има в тая? Но ми е странно, защо толкова много има. И вече мече почти ми се изхъби. Ей, са. Тази мина ще направя. Аз имам ли гравел тук? Имам дърт. Ето точно. На къде ми беше? О, много тъмно тук. Кирка ми се чупи. Добре, че имам и камени, да не си хапват другите. Искам да намеря още диаманти. Редстоун. Имам чувство, че ще се изгубя, затова се връщам. И то по най-бързия начин ще се връщам. Не ми е тук пътя. Отгоре идва, да. Добре. Но сега ще продължа, защото оная минато имаше и продължение на там. Тук има айрон, ще го така. Ето натам е изхода, добре. Ще отида и натам има още май. Да, ето там има още, да съм го изследвал. И тук има някаква лава.
Диаманти, супер! Супер, само тук. О, 14 диаманта. Страхотно. Добре. Аз само това исках да намеря. А защо и също тръгнах натам? Може е тук да си продължа. Нищо. Така. Сега да се върнем да си изпечем нещата. Добре, сега се качваме нагоре. Там има айрон. Само няма да ги. Сега сигурно е станало нощ. То със сигурност е завалял и дъжд. О, сняг и дъжд. Просто, страхотно. Ранчо. Сега, през това време, тук има някакво стъкло, ще сложи този кол и този айрон да се прече. И откъде чувам скапаните зомбита? Така. Бомбука ми е порасна, ще си го държа. Да намаля звука, за да ме чувате. Така. Предишния клип не сложих, сигурно сте забелязали, интро. Защото клипът ставаше много дълъг. А и аз тогава нямах много време за коментиране, имах и друга работа. Но нищо, този път ще се постарая да има интро. Но това не е чак толкова голям проблем. Така, сега, щом имаме толкова много диаманти, тия диаманти ще ги оставим тук. Значи сега подреждаме това тук, не ми трябва. Ронта е флеша долу, ама и тук има също. Това оставяме тук, вече стаки нещо имам. И ето тази кирка. Unbreaking 1 и Efficiency Unbreaking 3. Значи, с това време тук се изпякал. Си направя тази кирка. Само искам да си направя кошче от лава. Обаче, чак да слизам до... О, тия крипъри. О, има крипър. Пред нищо. Така, да си хапнем една пържолка. Така, защото огладняваме. Добре, наядохме се така. Сега прибираме тук вече стаки нещо имаме. Толкова нищо. Стои тука. Това не ми трябва, и това не ми трябва, и това не ми трябва. 24. И ту, ето тези релси. Ще им ето тук ще ги оставам, така. Това камък тук, тази кирка не ми трябва да оставя тук и сега с ето това колко ще направя? 51, добре. Ще си на... Аз нямам майра. Ще трябва тази тук кирка вече ще изпълня, защото няма какво. Един меч. Една кирка. Така, добре, готови сме. Така, за сега. Тук.
някой малък. Нещо, ето 9. О, това е най-гадното. Нищо. Става. Добре. Това е за убиване на паяци и мен. Има ли отпред още? Оф. Извинявайте, че пуша на Peaceful. Просто за да се махнат тия гадини. И през това време ще събера малко дърво. Клипа сигурно е станал много дълъг, ама нищо. Колкото по-дълъг, толкова по-добре. Малко повече време ще ми отнеме за конвентирането, но нищо. Така. Сега. Ще събера малко. 20 към... Няма да е цял стак, защото не ми се събира в момента. Дърво или докато не ми се щупи кирката. Опа. Това тук трябва да падне. А мен дърво ще ми е нужно. Добре. Като събера малко повече айрон, имам една идея да направя айрон голем. Но всъщност... Не, няма да правя. Добре. Така. Сега пак пускаме на изи. И... Така, сега. Тая Unbreaking, значи тая кирка ще си я взема с мене, тая ще я свърша. Това дърво го оставям тук. 55 дърво, добре. Тая кирка не знам дали я взимам тук. 6 айрон, тук 5, 11, добре, 11 айрон. Само искам да ето това айрон го направя цялото на купчета. Колко ще се получи? Не така. Ще се го превърна цялото на... Добре. Сега, през това време... Дори аз не знам какво да правя. Само се размотавам. Добре. Слизаме додолу. И като слезем додолу, искам да ще взема... Ох, кофа ми трябва. Искам да си направя едно кошче за буклук. Така, колко кофи. Имам една кофа с вода. Обаче тази кофа с... Имам ли кофа с вода? Имам само кофа. Добре, кофата ми стига. Добре. Направо... Взимам кофата и... епизода свършва. Така, чакайте. Така, взема тук, ще взема кофата слава. Добре, взехме кофата слава. И сега качваме се догоре и клипа ще свършва. Така. През това време пак ще дигна някой левел. Ще го направя до 20. И да си енчантна някой от кирките. Така, добре. Това кошче. Не знам къде ще го направя. Това кошче ще... Ето тук. Добре, така. Това го чупиме. Слагаме тук кофата слава. Добре. И сега ще сложим един трактор.
няма си УХБ. Защото ми е малко от него. Това взимаме. И го преработваме и правим един траптор. Те са пътва нищо. Така, за нещата, които не ми трябват. Ето това не ми трябва. Тая кирка и е това око. Ама не, аз мога да правя отвари. Не. Сега така. Добре. Това беше от мен. Дано клипът ви е харесал и ще се видим в 8-ми епизод на оцеляването.